Здравейте! Искам да ви покажа по какъв начин може да се изкарат и пари в интернет. Затова ще ви запозная с сайта на SalesPrint. В него имате 4 възможни начина, по които да се изкарате пари в интернет. Първият е да разглеждате реклами, втория да четете писма, третия да решавате тестове и четвъртия да решавате задания. В момента ще ви покажа как да се регистрирате в сайта. Натискате върху това зелено поле, в което пише регистрирай се. Така. Попълваме празните полета. Давам ви пример. Пишете си емейл адреса. В това поле абсолютно нищо не попълвате. Тук ви излиза номера на човека, който ви е поканил за негов реферал. Отивате по-надолу и тук в това празно поле попълвате ето този код, който ви е тук горе. Ако не го разберете, може да го смените. Така. И след това продължавате напред. Така, под имената ви виждате ето тези папки, които са ви показани. Това са условията на сайта. Препоръчвам ви да ги прочетете, за да сте запознати с условията и да знаете кое е забранено и кое не да се прави в сайта. Така, под условията имате тест, който е изграден от 7 въпроса, свързани с условията на сайта. Аз ще ви покажа как да го решите, но за всеки случай си прочетете условията. И когато попълните вярно теста, а вие ще го попълните, ви излиза ето това, че сте го попълнили правилно. Така, в момента аз ще ви покажа от моя профил как да разглеждате реклами. Така, когато влезете в профила си, ето тук виждате 4 начина, по които да си изкарате пари. Първият е разглеждане на реклами. Когато искате да разгледате дадена реклама, цъкате върху точката и след това върху полето, което ви излиза. На него пише вижте сайта на рекламодателя и вие може да разгледате сайта, тук като ви стикат тези секунди, които са ето е тук долу вляво. Ако искате го разглеждате, ако искате не, това си е лично ваше решение. Просто чакаме да изтикат секундите. Не знам дали сте забелязали, една реклама е заплатена от 2 до 3 копейки. Тази е 2, тази е 3 копейки. Ето вие сами виждате, че са от 2 до 3 копейки рекламите. Пак се връщаме на сайта да видим. В момента са ни изтекли секундите и ни се задава една проста задача. Значи задачата е 6 плюс 2. И трябва да сметнем колко прави 6 плюс 2. Много ясно прави 8 и цъкаме на цифрата 8. В момента не благодаря за посещението.
и ни показват колко пари са ни заплатили за влизането в този сайт. Ние затваряме вече този сайт, защото ни не трябва. Ще отворим още една реклама да ви покажа. Значи цъкате на точката, след това на полето, което пише да разгледаме сайта на рекламодателя и пак изчакваме секундите да изтикат. И когато изтикат, пак решаваме задачката, която ни е зададена. И когато решим правилно, те ни плащат за това, че сме разгледали сайта на рекламодателя. Така. Втория начин е четене на писма. Но сега ще покажа само да изтикат секундите. Когато ви изтикат секундите, ще решим задачката и ще ви покажа как се четат писма. Така, 3, 2, 1. И ето е задачката 7 минус 5 прави 2. И в момента са ни заплатили и за този сайт, който сме посетили. Затваряме го, защото вече не трябва. Така. Отваряме четене на писма. Обаче в момента нямаме нито едно писмо, за да ви покажа как се четат. Тук се решават тестове. Имаме един тест. Пак цъкаме на точката. Започване на теста. Така, това са ви инструкциите, които са ви дадени за теста. Така, когато прочетете инструкциите, почвате да решавате теста, който ви е даден. Теста от 3 въпроса. Като го решите правилно, цъкаме на изпрати доклад. И ако е решен правилно, те ви заплащат за правилно решения тест. Така. Отваряме. Тестовете са 15 копейки, четенето на писма са 5 копейки. Но в момента няма и едно. Да ви покажа как става. Последният начин е решаване на задания. Така, заданията може да си ги подбирате по категория. Може да си изберете какъв вид задача точно искате. Значи може задача свързана с регистрация, само с кликване, регистрация плюс активност, задачи свързани с социалните сайтове, може да пишете статии, има и такива задачи, да играете игри и така нататък. Обаче не се нахвърляте в началото на сложни задачи. Съветвам ви първо по-простички задачи да решавате, за да свикнете и после вече да ви е по-лесно с решаването на заданията, които са ви зададени. Така, забелязвате ли, че има задачи от 20 копейки до тази страничка са до 10 рубли, но по принцип задачите са до 10, 20, 100, 300, 400, 500 рубли. Вие сами решавате каква задача да решите и ако решите правилно, на вас ще ви се заплати. Така, също от значение са звездичките, които виждате под цената на задачата. Значи тези звездички показват дали човека задал задачата плаща. Значи, ако виждате всичките звездички да са в зелено, значи рекламодателя и човека е стриктен и ви заплаща за добре свършената работа. Така.
И ще цъкнем на този вид задачи само регистрация. Избирате си, примерно, избирате си как точно задачката, която искате да направите. Много проста задача. Сега ще цъкнем на нея и ще прочетем условието. Здравейте! Това е един от белите дробове на задачите на проекта. Много просто е. Регистрирайте се на проекта, потвърждават регистрацията по телефонен номер. Така, да дойде при вас на посочен телефон с SMS безплатно. Когато натиснете да се изпълнява, но без номер за потвърждение, ще бъде отказано и не се... Така. Значи това в момента не е условието на задачата. След това е това, което ни искат за доклад. Сега цъкаме на започнете работа. Така. Когато започнете работа, на вас ви излиза сайта, в който трябва да влезнете. Ние, примерно, трябва да се регистрираме в този сайт. Натискате си регистрация. Ето виждате какво трябва да направите. Значи, тук пишем името, с което искаме да влезем, вашият имейл адрес, държавата, паролата. И тук вече този код, който го виждаме тук долу. И след това натискаме регистрирай се. Тук цъкаме, че потвърждаваме регистрацията и после цъкаме полето, където пише регистрирай се. Така. И след това, когато свършим всичко това, натискаме името, с което ще влезем в самия сайт, ника ни и ще ни искат това, след като на телефона. Между другото, понякога не се превежда правилно от български от руски на български това, което са написали. Явно ще трябва да пратим номера, който са ни пратили по телефона. Понякога са малко неразбираеми задачите, но не са и сложни. След като напишем точно това, което ни се иска, ви цъкате това зелено поленце, на което пише изпрати доклад. Така, в момента аз нищо не съм правил. Затова затварям този сайт и затварям тази задача, която съм отворила. Така, по този начин се решават задачите. Не е сложно, но ви препоръчвам да не скачате на трудни задачи. Общо взето е това. И още нещо. Ако днес разглеждате реклами, решавате задачи, четете писма, ето има едно писмо. Сега ще ви покажа как се четат писмата. Цъкаме пак на точката. Ние трябва да прочетем този текст, който виждате и после да отговорим на въпроса, който се намира тук. Ето. Тук имате, той е обозначен с въпроса и четете въпроса. Колко струва един поток? Така, и вие когато прочетете текста, ще отговорите на въпроса. Така. Значи той струва 50 вие на година. И цъкаме 50. И след като цъкнем на верния отговор, затваря пак сайт, който се рекламира.
И след като пак изтикат тези секунди, вие отговаряте пак на една проста задача и ви се заплаща за това, че вие пак сте посетили сайт. Така, сега изтичат секундите и ние отговаряме на задачата. Значи преброяваме заведичките, които са 6 и цъкаме на цифричката 6. Така. И те в момента не са ни заплатили 4 копейки и половина за това, че сме отговорили правилно на въпроса и сме разгледали ето този сайт. Така. И затваряме вече тук. Значи, когато разглеждате реклами, четете писма, решавате тестове, решавате задачи, тук виждате, това е вашия рейтинг и със всеки изминал ден вие получавате по една ябълка, която ви е от 2 точки. И когато цъкнете на ябълката, рейтинга ви се повишава с 2 точки. И това е общо взето, което исках да ви покажа и да ви кажа как се работи със самия сайт. Искам да ви пожелая успех и ако нещо се затруднявате, с радост бих ви помогнала. Затова ще се оставя под клипчето, ще оставя имейл адреса, за да се свържете по всяко време с мен. Пожелавам ви успех и искам да ви кажа да не се отказвате, да бъдете упорити и постоянни и ще останете много доволни от сайта на Sales Sprint.